весело скача, пея лука, тра-ла-ла-ла-ла, чувам, тра-ла-ла-ла-ла, тра-ла-ла-ла-ла. Але много не изморихте ви, майче. Цял ден скача пея, две малки жабчета, търсят си трогачета. Айде, жабчета за мен, още влизай вътре в скочечката платно. Няма да не, слабчета си влази. Айде. Така, колко жабчета станаха? 4. Айде. Блатото живея, цял ден скача пея, 4 малки жабчета, търсят си трогачета. Айде, жабчета, да ме жабчета. Станаха много жабчета. Я ви ги прибрах. Влизайте вътре. Всички да влязат вътре с жабчета. Валери, ти жабче ли си? Не. 8 жабчета. Пеем сега 8 жабчета. Блатото живея, цял ден скача пея, 8 малки жабчета, търсят си трогачета. Айде, жабчета, намерете си. Сега прочита. Ти вече всеки да си намери трогаче, защото станаха много жабчета. Крисе, айде, хващайте се с Викито. Криси, хващайте се с Викито. И колко са жабчетата вече? Много! Айде, блатото живея! Дени, вече сме на това занятие. После цял ден ще ги гледате професии. Сега сме майстори. Сега вашата професия е да бъдете майстори в нашото ателие, за да можем да направим най-красивите свещници, да могат да си ги купят хората и да можем да помогнем на тия дечица, които са много болни, а майките им нямат парички да ги излекуват. Не го мириши. Искам да се оцвете буканчето. Ей, така ще си я разбъркам. Вече боличката ми е отцветена. Аз после ще мина да ви отцвете и вашите. И да ви покажа какво трябва да направя. Всеки има буканче, нали? Андрей, разбрахме на какво мириши, престани вече. Децата искат да слушаш, а ти им пречиш. Вижте как хващам буканчето. Пъкам си ръчичката вътре, за да не ми пречи. Нали, ако хвана тук и ако съм го боядисала и то лепилото ще отиде по ръцете ми. Слагам си ръцете вътре. Двата-трите пръста, вие може и цялата ръка да си. И започвам. Не, никой да не започва. Никой да не започва. Гледате ме, слушате ме, Софи и като ви кажа тогава. Вземам си лепило. Значи, може да си намажа с лепило половината буканче. Ето така. Лепилото после можем да го изминем с водичка, не е страшно. Ето така, трябва да си намажете хубаво цялото бурканче с това лепило. Аз решавам, че моето днеска ще бъде до половината. Тъй като дойдат майките да ви помагат, може да те да ви дадат някоя идея, как да си го направите. Ето така, внимателно. Цялото бурканче, виждате, лепилото е бяло
и можем да видим докъде сме го намазали с лепило. Все едно има лепило. Обръщам го внимателно от всички страни, за да може така солта или пък захарта, кой каквото има в чиниката си, да залепне на моето бурканче. И ето какво направих. Както ви казах преди малко, това лепило не трябва много време да изсъхне. И тъй като ние нямаме толкова време с майките ви, ще направим нещата, бурканчетата и нашите свещници само до тук. Утре, като дойдат другите майки, вече бурканчетата ще бъдат изсъхнали, аз пак ще ви ги раздам и тогава пък с другите майки ще ги украсим. Ще им сложим панделки, ще им сложим връвчици, какво? Пожеланията, като ни ги напишат, ние ще имаме грижата да ги прикрепим. Не мажа, така внимателно го държа. И когато сме внимателни, нещата ни се получават много хубаво. И пък някои нямат нищо. Така. Може да си я разбъркаш с ръчички. Да. Знаете какъв цвят? Така някакъв не да. Кой иска жълта? Кой иска жълта да дига ръчичка, защото така майчета не е? Всички деца могат да отговарят. Jump down. Аз не му виждам добре обаче. Jump down, не е това. И аз се събирам къде си като. Jump down.